Виждате ли, Сатана не може да направи нищо друго, освен да вземе истината, да изопачи и да накара хората да повярват в лъжите му. И това, което е направил с историята за раждането и смъртта на нашия Господ, е, че е възпроизвел в езичеството. И така, планът му е бил да вземе езичеството и да го смеси с християнството. А винаги, когато смесваш свято със светско, писанията наричат това нечестие. Йехова не приема нищо, което е нечисто. То трябва да е чисто, да е отделено и свято. Кадош на иврит. И на практика при всеки вариант на плътове той носи след себе си тъмен помощник. Не са заменени селфите, така че на практика във всяка версия на плътовете е имало тъмен помощник. Ако се вгледате внимателно в тази снимка, може да видите онзи вид малък демон с дълъг червен език, който излиза от него. Те се наричат крампуси. Крампусите или тъмните помощници го следват. И ако децата не са добри, те ги бият, разбирате ли? И така, имате добрия човек Никола, който накрая ще се превърне в свети Никола, Один, който идва и ти дава подаръци, ако си добър. А ако не си, тогава черните или тъмните помощници ще бъдат тези, които ще наложат дисциплина на децата. И ние ще проследиме това. И така, тези крампуси, които в крайна сметка са елфите на дядо Коледа, според легендата, крампусите придружават свети Никола по време на коледния сезон, като придружават и наказват лошите деца. За разлика от свети Николай, който дава подаръци на добрите деца. Това идва от Уикипедия. Ето още една снимка на крампус и елфите на дядо Коледа. Виждате, че на снимката вдясно се вижда, че има нещо като метла на вещица, където непослушните деца са отнесени от крампус, който е комбинация от човек и коза. Нали така? И това се среща навсякъде в историята. Смесица между човек и коза. И аз имам учение за нефилимите или синовете на Бога, където разглеждаме това. Но накратко на празника, наречен Йом Кипур в Библията, където веднъж годишно първосвещеникът влиза в Светая светих, за да принесе жертва. И там има два козел, които се принасят. Единият се нарича козел Ладонай и този козел се принася на Яхве, на Адонай. А другият козел се нарича Лазазелов козел и този козел беше отнесен в пустинята, след което бива бутнат или блъснат през една скала. И Лазазеловия козел беше място, където взимаха ръцете на първосвещеника и всички грехове на Израел се слагат на главата на този козел. И след това го изпращат в пустинята при Азазел. Сега Азазел е човек, козел, Бог. Разбирате ли в древната митология? И така се е говорило, че именно Азазел е причинил греха на човека. И затова всички грехове на човечеството за съответната година на израелтяните ще бъдат поставени върху главата на козела. И това е, което виждаме, пренесено по целия път надолу в друга форма на помощника на дядо Коледа. На практика е Азазел, ако щете, или Крампус, така го наричат днес. Снимката вляво, която виждате, всъщност е съвременна снимка на фестивал. Коледен фестивал в Германия, където продължава да използват този празник. И довеждат крампуси или помощниците на дядо Коледа. Това е съвременната картина. Колкото и безумно да е за нас, американските християни, да вярваме, че това продължава и днес. Това е снимка на Светия Никола и неговите демони, неговите крампуси. Все още се празнуват в Австрия, Унгария, Германия, Италия и по целия свят. И така, това, което ще ви покажем сега, е действителен клип или кратък филм на монтаж от различни видеоклипове, които открихме за местата, където все още се прави това празненство. Все още го празнуват по целия свят, където буквално възхвалят демоничната част на Коледа.
Знам, извинявам се, става все по-зле, нали? И ако това не е достатъчно, има някои учени, които смятат, че истинската песен Jingle Bells идва от звънчетата на Крампус, които са съществували много преди тази песен да бъде написана. И така, че всеки път, когато видите Свети Никола, той е придружен от камбаните на Коледа, ако щете. От неговите елфи. Те имали звънчета, които висели на вратовете им и както вече чухте във видеото, чуваха се звънчета, когато съобщават следващия град, в който отиват. И някой смята, че именно от тук идва терминът коледни камбанки или камбанки на Коледа. Или Jingle Bells. Сега ще преминем към отговора на въпроса откъде точно е дошъл дядо Коледа. И така, как Один се е превърнал в дядо Коледа? Ами ето как се е развил процеса на превръщането на Один в дядо Коледа. Към 1500 година в Холандия той се превръща в Синтерклас, разбирате ли? И така, Свети Никола се превръща в Синтерклас, любезен и мъдър старец, бяла брада и бяла рокля. Червено на метал, патерици и той язди по небето на покривите на къщите на своя бял кон. Придружен от своите черни джипчии, които бяха крампусите, които току-що видяхме, оставяйки подаръци на хората под своето свещено дърво Елхата. Той ви посещава на рождения си ден, 25 декември, разбира се, и ви дава подаръци, ако сте били добри. Но ако сте били лоши, неговите чернодрешковци ще ви бият. И за мен е удивително, че тези истории намират място в съвременните коледни традиции. Дори 3000 години стари езически традиции намират място до ден днешен. И сега ние се забавляваме с усмивка на тези традиции. Коя е най-известната фраза на дядо Коледа? Хо-хо-хо! Но замислили сме някога за миг откъде идва това. Ако се върнете назад в историята, ще откриете откъде всъщност произлиза тази фраза. И ето откъде произлиза. В историята на Хобгоблин авторът Алан Райт разкрива, че Робин е средновековен прякор на дявола. Характерният смях на Робин е хо-хо-хо. През 1600 година Робин Гудфелоу е играл от дявола в много пиеси, които пиеси очевидно тогава са били изключително важни. Те не са имали днешните пиеси и филми, така че театърът и пиесите са били неразделна част от тогавашното общество. И така, преди да излезе на сцената, дявола се е обявял с думите хо-хо-хо. И ето, дами и господа, откъде идва хо-хо-хо при дядо Коледа. През 1700 година един холандец емигрирал в Северна Америка и довел със себе си своя дядо Коледа. След това английският диалект е променен на Санта Клаус. През 1930 година дизайнер на компанията Кока-Кола се опитва да накара хората през зимата да купуват тяхната напитка. Така че те взели цветовете на компанията червено и бяло и включили историята за дядо Коледа. Променили няколко неща и така се е появил съвременният дядо Коледа с елени и елфи. Така че дизайнерът от 1930 заимства картината, мисля, че от 19 век, и я модернизира, добавя към нея цветове и така се появява дядо Коледа на Кока-Кола, който виждаме днес. С дълга бяла брада, пухкави бузи и червено-бял костюм. През 70-те години на миналия век, нека да продължим, Втория Ватикански събор, чуйте това, официално заяви, че никога не е съществувал римокатолически епископ на име Николай. Те понижиха ранка на Свети Николай, отнеха му титлата на епископ, защото имаше доказателства, които бяха представени във Ватикана, че е възможно той дори да не е съществувал заедно с много други светци. Във Ватикана, освен това, призна, че легендата приписва на този светец нямат християнски произход и вероятно произходът от самите езически традиции. И така, ставаме свидетели на това, че Свети Николай най-вероятно е бил измислен светец, който е бил свързан с Бога на Слънцето, който в крайна сметка е бил Один. Трябвало е да го християнизират, направили са от него светец. В крайна сметка цветовете се промениха. Виждате, че елфите се появяват в картина и от зли се превръщат в малки сладки човечета, които правят номерца и подаръци. Това е изцяло американска модернизация на един сатанински зъл езически празник, които стигат чак до самата градина и нейната измама. Вижте тук, световната енциклопедия се казва следното. Вярването, че дядо Коледа влиза в къща през комина, се е развило от стара скандинавска легенда. Северняците вярвали, че богинята Хърта се появява в камината и носи късметна дума.
Всъщност, оттам идва и думата Харт. Тя идва от Харта, която е била богинята на скандинавците. И така ясно виждаме, че точно от световната енциклопедия дядо Коледа се спуска през комина и е донесъл късмет в дома. И така идеята за огъня, идеята за Бога е свързана с всичко, което е добро. Има всичко общо с Бога, който е дошъл чрез огъня. Дами и господа, аз познавам само един Бог, който минава през огъня. И това е самия Сатана, който накрая ще бъде хвърлен в огненото езеро. Продължаваме. Другите собственици на домове биха оставили почерпка, състояща се от мляко и сладкиши. За дядо Коледа. Смятаме, че сме го измислили, смятаме, че е сладко, но това е много отдавна, дами и господа. Още от времето на друидите, когато са слагали мляко и бисквитки за своя Бог, който идва през камината на 25 декември на неговия рожден ден. И така, нека да зададем въпроса: кой е? Кой е в този свят? Кой е? Дали това е дядо Коледа или това е Исус Ишуа Масията, на когото служиме? Кой е Богът, който представяме на нашите деца през това време на годината? Нека открием някои характеристики, които са близки до тези на нашия Спасител и да видим дали трябва да ги свързваме. На първо място за дядо Коледа се казва, че няма начало или край. Исус няма начало или край. Дядо Коледа има свой собствен вечен дух, наречен Духът на Коледа. Исус има свой собствен вечен дух, наречен Духът на живия Бог. Дядо Коледа е всезнаещ, Исус е всезнаещ. Той записва имената им в книгата и ги проверява 2 пъти. Така прави Йешуа. Той записва имената ни в книгата на живота. Дядо Коледа, косата му е бяла като сняг. Откровението ни казва, че косата на Исус е бяла като сняг. Дядо Коледа пътува през нощта. Сега виждате малка разлика. Исус пътува през деня. Всичко, което прави Исус, е на светло. Всичко, което прави дядо Коледа, е на тъмно. Виждате ли разликата? Това е просто малка разлика. Как Сатана взема една истина, просто я изкривява малко. Нека да продължим. Дядо Коледа иска да ви даде всичко, което плътта ви пожелае. Исус иска да ви даде всичко, от което се нуждаете. Дядо Коледа влиза в къщата ви през комина. Разбира се, нашия Господ не влиза в къщата ни през комина. И той има мистично дърво и обича децата. Знаете ли, че дядо Коледа има мистично дърво? Откъде му е дошла тази идея? Защото в Библията Йехова има мистично дърво, наречено дървото на живота. Това било дървото, което разделяло доброто от злото. Когато вземеш част от дървото на живота, живееш вечно. И това дърво на живота в крайна сметка прие форма на святото място, което осветяваше цялото свято място в храма и се наричаше Менора. Менората беше 7-клонен светилник, който израелтяните поставиха в храма. И той се наричаше дървото на живота. Нека отидем на Оксфордския речник на английски език. Там се казва за определението дявол. Това е невероятно. Определението за дявол се нарича Сатана, Луцифер, Велзевул. А в популярната селска реч дявола се нарича Стария Ник. Точно така, Стария Ник, същия този стар Ник, за който говориме. Който позволяваме на децата си да седят на коленете му в универсалните магазини и гледаме филми, които се въртят около Стария Ник. Стария Ник в старите времена. Ето как изглеждаше Стария Ник. Това е Стария Ник, с който Сатаната е свикнал. Ето как се нарича дявола. Това е Старият Ник. Отново, това не е това, което означава за мен. И се надявам, че вече разбирате, че не е това, което означава за мен. Няма значение какво означава за мен, има значение само какво означава за него. Тези неща са трудни за преглъщане, няма съмнение за това. Когато за първи път научих тези неща, това ме шокира. Казах си как да се справя с това, как да го приложа в живота си, в духовния си живот. Ще поговорим за това след малко. Истината е, моля ви, да смирите пред фактите, които ви се представят днес. И попитайте Отец какво трябва да направите със собственото семейство при тези факти. И помнете, че не е важно какво означава това за нас. По-голямо значение е какво значи за него. Обратно към Один. Основният символ на това мистично същество, което имало божествени сили, била вечната елха. Това е бил основният символ. Сега може да погледнете от лявата страна. Основният символ на истинския Бог Яхве в градината Битие до Новия Иерусалим в Откровение е дървото на живота.
Това е менора, седемклонен светилник, който е стоял на святото място. Коледното дърво. Дървета са били почитани от почти всяка езическа култура в света и отново е бил основен символ на почитането на Бога на Слънцето и плодородието. То е заимало място на обелиска в езическия дом. Елхата заема място на този обелиск като изображение или символ на Бога Слънце. Ето защо те са поставили слънчевия лъч и осемлъчната звезда на върха му. За елхата се е казвало, че е магическо дърво, защото остава зелена през цялата година. В някои култури тя е била украсявана с плодове, които символизира нов живот, а в други култури украсявали с 12 свещи в чест на техния бог на Слънцето. Защото празникът Сатурналий е бил 12 дни. От тук идва и 12 дни на Коледа. Днес дори пеем песни за него, точно как са правили физическите ритуали за поклонение. Еремия 10 стих 2, 10 глава 2, следващите стихове казва: така казва Господ или Йехова, не се учете на пътя на езичниците, не се смущавайте от небесните знамения, защото езичниците се плашат от тях. Защото някой отсича дърво от гората, дело на ръцете на работник с брадва. Украсяват го с сребро и злато, скрепяват го с пирони и чукове, за да не се повали. Те са изправени като палма и не могат да говорят. Трябва да ги носят, защото не могат да вървят сами. Не се страхувайте от тях, защото те не могат да вършат зло, нито пък добро. Сега много хора вярват, че в това конкретно писание се говори за самите коледни елхи. Истината е, че този конкретен стих не е свързан с коледните елхи. Тъй като става дума за идеята, че те са взели и са отишли в гората, взели се елхи. И след това ги издълбават и ги украсяват със сребро и злато. И това, което иска да изтъкна с това писание, е, че цялата украса са сребърни и златни топки, които всъщност, вярват или не, са представени в древните култури като тестисите на Бога на Слънцето, които са поставени на стълбото на Вао са символ на езическия ритуал за плодородие. Слънцето отгоре, което се пръска като лъчи. Ето откъде са взели среброто и златото. Това е била идеята, че те са украсявали идолите с сребро и злато. Така че това е, което исках да извадя от това писание. Не непременно, че те отсичат коледна елха. Тази традиция се е появила едва по-късно, но ето откъде са взели идеята, защото идолите са били украсени с сребро и злато. Виждаме отново много внимателно, ако се вгледате в този мексикански идол на Бога на Слънцето, който ви показахме преди. Ще видите елхата. Тази елха в крайна сметка се превръща, както знаем днес, в това, което наричаме коледна елха. Лъкови от Холи, откъде идва това? Откъде идват тези традиции? По това време използвали изрезките от вечно зелени храсти, за да украсят дома си. Като жертвоприношение и като символ на Бога на плодородието, Бога на пролетта. Това е Иштар. Имелът. Откъде се е появил имелът? Келтските и тевтонските народи отдавна са смятали, че имелът има магическа сила. Смятали се, че той има способността да лекува рани и да увеличава плодовитостта. Келти са го предлагали на боговете си в молитва и са окичвали с имел домовете си, за да отблъскват злите духове. При проучването се научих също, че по време на празника Сатурналий при римляните, те се окачвали този имел навсякъде и след това са организирали пиянски оргии. Под имел се оказва, че той увеличава плодородието. Ето защо, дами и господа, се целуваме под имела. Това води началото на тези езически блудства, които са практикували в Рим по време на празника Сатурналий. Юлското дърво било дърво, което се е изгарало в огнището в продължение на 12 дни, тъй като толкова е продължителността на празника. Първоначално той е бил посветен на скандинавския бог, скандинавската богиня на плодородието и е бил посветен на Велик ден за раждането на техния спасител Тамус. Всяка вечер те принасяли жертва животни и роби в огъня. Смятало се, че това предпазва от зли духове. Сега нека преминем към енциклопедия Американа и нейното определение за Коледа. Там се казва следното. Според много източници тя не се празнувала през първите векове на християнската църква, тъй като по християнски обичай като цяло се празнувала смъртта, а не раждането на Исус. В памет на раждането на Спасителя през 4 век е установен празник. През 5 век Западната църква нарежда той да се празнува завинаги. В деня на Стария римски празник на раждането на душата или Слънцето.
Така че виждате ли еволюцията? Дори Енциклопедия Американа ни казва, че Коледа никога не е била празнувана. От нашите ученици, от апостолите, от нашите предшественици, дори от църковните отци. Това се отнася до целия път назад. Едва през 5 век този празник е бил включен и е наложен в християнството да се празнува. И виждате какво се казва. Казва се, че трябва да се празнува завинаги в един и същи ден, като римския празник на раждането на Слънцето. Вижте това от записите на Общия съд тук в колонията на Масачусетския залив. 1659 се казва, че за опозоряване на Бога и на околните се постановява този съд и неговата власт. Всеки, който бъде намерен да спазва такъв ден като Коледа или подобен, било чрез отказ от работа, било чрез празнуване и каквото и да друг начин или причина, както е посочено по-горе, всяко такова лице, извършило такова нарушение, трябва да плати за всяко нарушение 5 шилинга като глоба на графството. Всъщност първият щат, който празнува Коледа е Алабама през 1836. И Луизиана и Арканзас през 1838. До средата на 19 век минава целият път, преди изобщо да бъде разрешено да се празнува Коледа в Съединените щати. Защо нашите основатели, които са били основани в Бога на Библията, да направят незаконно празнуването на Коледа? Защото те не са били толкова далеч от истината, колкото сме и ние. Те са разбрали, че тези неща идват от езичеството. Те са разбирали, че Богът на Аврам, Исак и Яков, Яхве, не иска да смесва нещата, които хората са почитали, с боговете, които той мрази в поклонението пред него. Позволете ми да ви задам един въпрос, за който може би си мислите, но не можем ли просто да вземем нещо, което Сатана е замислил за зло и да го използваме за добро? Той знае сърцето ми Бог, нали така? В Левит се казва, спазвайте моите изисквания и не следвайте нито едно от отвратителните обичаи, които се практикуват преди да дойдете. И не се осквернявайте с тях, аз съм Господ вашия Бог. В Марк 7.7 се казва, и на празно се покланят, като предават за поучение човешки заповеди. Защото като оставихте Божията заповед, държите се за човешкото предание. Въпросът е, ако трябваше да се покланяме на Господ 24 часа и се очакваше да поставим Бога на пиедестал, където да му се покланяме, не мислите ли, че трябва да му се покланяме по начина, по който той ни е помолил, а не както ние искаме? Със сигурност не в традициите на хората, които са свързани с езическите обреди за плодородие и почитането на Божия син. Нека преминем към Второзаконие 12. Това е наистина царят на писанията, ако щете, които ни дават добра и ясна индикация за това дали може да правим нещата само защото сме искрени в тях. Във Второзаконие 12 се казва следното: и да разрушиш жертвениците им, да счупиш свещените им стълбове, обелиските им, да изгориш с огън дървените им изображения, да изсечеш изваяните образи на боговете им и да унищожиш имената от това място. Да не се покланяте на Господа вашия Бог с такива неща. Сега, когато започнах пътуването си и започнах да откривам всички тия неща, първото нещо, което си помислих беше, това не е същото, което значи за мен. И си казах, аз мога да взема някои от тези неща и да ги християнизирам. И Господ със сигурност ще бъде доволен, че крада нещо от врага му и му го давам. Тук имаме за пример израелтяните, които минават през река Йордан. Те вземат тези ханански общности и вместо да унищожат всичко точно по начина, по който отец им беше казал, те вземат някои неща като олтарите, които са много трудни за построяване. И казаха, хайде да не унищожаваме всичко. Нека вземем този олтар, ще задраска името на техния Бог и ще сложим името на нашия Бог. Той казва, не смей да го правиш. Не смейте да вземате нещо, което се е използвало за Бога на Слънцето и да го християнизирате. Да хвърлиш върху него малко светена вода. Аз няма да го приема, казва той. Не се поклани на Господа твоя Бог по този начин. Той казва, изобщо не правете това, което се прави тук днес. Всеки да прави това, което е правилно в собственото му очи. Когато Господ твоя Бог отсече пред тебе народите, които отиваш да изтребиш, отново в 12 глава на Второзаконие, и ги изселиш и се заселиш в земята им, слушай внимателно стих 30, той казва, внимавай за себе си, да не би да се увлечеш да ги последваш, след като те бъдат изтребени пред вас. Ти да не се дописвате до боговете им, като казвате, как служиха тези народи на боговете си? И аз ще направя същото.
И така това, което се случваше, беше, че те идваха в тези общности и се превръщаха в изобретателни израелтяни. Искаха да вземат някои творчески неща, като езичниците използваха, за да служат на своя Бог. И да прибавят тези идеи, за да служат на великия Бог Яхве. И Яхве има да каже следното по този въпрос. Не се покланяй на Яхве твоя Бог, на Господа твоя Бог по този начин. Защото всяка мерзост към Господа, която той мрази, те са я вършили на своите богове. Защото те изгарят в огън дори синовете и дъщерите си на своите богове. Всичко, което ви заповядвам, пазете го. Да не прибавяте и да не отнемате от него. Точка. Стих 32, Второзаконие 12 глава. Така че виждаме много ясно инструкции, че няма библейско право като вярващи да вземаме всичко, което е било използвано, създадено и посветено за поклонение на други богове и буквално просто да прибавяме тези неща, да ги използваме за поклонение на нашия Бог, към нашия Бог. Ние просто не можем да го направим. Защо? Това е много подобно на тази история. Това би било много подобно на вас, съпрузите, които купувате на жена си подарък всяка година за годишнината. Нека да си представим, че подарък на съпругата ви или за годишната из рождения ден е на 22 април. Да кажем, че тогава е датата. И на 22 април всяка година вие купувате подарък за рождения ден. Както би трябвало да се прави. Но нека да си представим, че имате стара приятелка и нейният рожден ден е на 22 март. И така, вие сте срещали с това момиче в продължение на 10 години и ви е било много полезно да запомните 22 март, а не 22 април. И така, представете си, че отивате при жена си и казвате: скъпа, много ми е трудно да помня рожденият ти ден всяка година. Имаш ли нещо против, ако сменим рождената дата от 22 април на 22 март? Не мисля, че тя ще бъде много развълнувана от това, че ще премести рождения си ден на същия ден, на който е и рождения ден на нейния враг. Бившата ти приятелка. Това не е начин, по който се правят нещата. Дори в човешкия план ние се обиждаме, когато променяме нещо, което е ценно за нас, в нещо, което не ни е ценно. Колко повече нашия Бог изпитва затруднение от факта, че празнуваме рождения ден на Неговия син. Преместили сме го от правилното му време през есента по времето на празника на скинията, когато той се е родил. Празникът Сукот към времето на древните богове на плодородието, боговете на слънцето, на изтока и запада. Във Второзаконие 4.2 се казва: не прибавяй към това, което ти заповядвам да правиш, и не отнемай от него, но изпълнявай заповедите на Господа твоя Бог, който ти дава. И разбира се, във Второзаконие 12.32 четем: изпълнявай всичко, което ти заповядвам, не прибавяй към него и не отнемай от него. В притча се казва: не прибавяй към думите му, иначе той ще те смъмри, ще те разобличи като лъжец. Не забравяйте, че дявола не може да промени истината. Единствената му цел е да ви отклони от нея. И как го прави? Като добавя само малко отрова. И не е нужно да има много отрова, дами и господа, за да се разруши всичко. Може би ще кажете: знаете ли какво? Може би наистина има значение какво означава това за него, а за мен няма значение. Но Джим, наистина ли е толкова лошо? Чувствам се толкова добре да празнувам Коледа и Велик ден, да правя неща по начина, по който винаги сме правили. Хора, ние не живееме по нашите разбирания. Ние живееме по начина, по който той се чувства, нашия Бог. И истината е, колко тази информация, която ви представям, трябва да е истина, преди да се отрови всичко. Ако имам чиста чаша вода и сложа в нея само едно малко зрънце отрова, бихте ли я изпили? Разбира се, че не. Дори и да не можеш да я видиш, дори и да изглежда чиста, дори да е чиста на вкус, със сигурност не би я вкусил. По същия начин, не знам за вас, но начинът, по който аз чета Библията си, е, че той ни е дал чистото си слово и никога не е възнамерял да добавя нещо към него, да добавяме нещо към него или да отнемаме нещо от него. Ние трябва да правим библейските неща по библейски начини, защото неговата система винаги дава плод на живот. Тя произвежда дървото на живота отвътре в нас, като правим нещата по неговия начин. Когато не правим нещата по неговия начин, когато смесваме истината с лъжата, това, което се случва, е, че в нас расте знание, дървото за познаване на доброто и злото. А това никога не носи живот, приятели мои. То носи робство и смърт. Искам да ви споделя с вас някои алтернативи, библейски алтернативи. Нещо, което е директно от самия Бог, нещата, които Той ни казва да празнуваме. Учебни програми, предназначени за нашите деца. Вижте някои примери. На първо място може да празнуваме това, което са празнували и учениците си през пролета, което съвсем случайно съвпада с Великден. Абсолютно, това се нарича Пасха.
В Лука 22 се казва: и взе хляб, благодари и го разчупи. И им го даде, като каза: това е моето тяло, което се дава за вас. Това правете за мой спомен. Правете Пасха. Очевидно, Великден не е била никъде в съзнанието на нашия Господ Исус Христос, Йешуа Месията, или на неговите ученици, или на когото и да било в продължение на стотици години. Те празнуваха това, което на иврит се нарича Песах, Пасха, всяка година. Спомняйки си смъртта и погребението на техния Бог, чрез този невероятен празник, на който принасят жертва пасхалното агне, за възпоменание на смъртта на първородните и освобождаването от Египет. Но сега днес те си спомнят за свободата от греха, за свободата от Египет, като метафора от смъртта на самия Исус. Така че те никога не биха свързали Великден с Пасха. Тя не е съществувала. В 5 стих от първото послание към Коринтяните Павел дори ни дава указания в 8 стих. И така, нека пазим празника, говорейки за Пасхата. Не с старата мая, а с маята на злобата и нечестието, но с хляба без мая, с хляба на искреността и истината. И всеки, който е празнувал Пасха или е дошъл на пасхална истина, седер, е открил дълбочината на погребението и възкресението на нашия Господ Исус Христос в самата Пасха. И аз лично вярвам, че ако започнем да пазим Пасхата в тези празнични дни, за нашите деца и за нашите семейства ще видим как Божията сила ще дойде в живота ни. Както през първия век, защото те не са имали Коледа, не са имали Рождество. Те празнуваха библейските празници, празниците от неговия календар, а не празниците по римския календар. Сега нека да поговорим за това, кога Исус или Йешуа наистина се е родил. Можем ли да открием кога точно се е родил Той? Да. Можем просто да следваме Библията, тъй като тя ни казва и ни подсказва кога всъщност се е родил нашия Спасител. Започва с Йоан Кръстител. Знаем, че името на бащата на Йоан Кръстител е било Захария. Захария е бил свещеник от рода на левитите. И в Стария Завет ни се казва, че той е бил 8-ият род на левитското свещенство. Какво означава това? Това означава, че той е бил 8-ият човек, който е служил едноседмична служба в храма. Имало е 24 курса свещеници, които са служили по една седмица. И след това втората седмица, вторият курс служиш. През третата седмица служише третия курс и така нататък. Докато ни преминат всичките тези 24 и се започва от начало. Писанията знаем точно кога е бил курсът на Захария. И точно тогава ангела дойде при Захария и каза: ще имаш момченце. И разбери, тогава той се е втурнал към дома си, жена му е забременяла. И 9 месеца по-късно го поставя точно на Пасха. И така, понеже знаем, че Йоан Кръстител е роден на Пасха, просто вземете Евангелията, в които се казва, че Йешуа е роден 6 месеца след Пасха. И това ни поставя точно в средата на празника на скинята или на иврит. Той се нарича Сукот. И така, ето как знаем, че Исус е роден по времето на празника на скинята, който в средата между септември и октомври по нашия календар, и това е сезон, който наричаме есен. Дори се казва, че пастирите все още са били на полето. И ние знаем, че пастирите в Израил винаги се прибират точно около или веднага след празника Сукот през есента. Защото през зимата би било твърде студено, за да се изкара добитъкът на полето. И това е само още едно указание, още едно доказателство, че нашия Спасител не би го направил. Не би могъл да се роди в края на декември. Ще премина набързо през всичките 7 празника, за да може да добиете представа и да усетите вкуса на Божия календар и нещата, които Той е призовал на своя народ. Първо, те са 7, по един за всеки един от седмицата, ако щете, по един за всяко хилядолетие. Има 7 хилядолетия, всичко е 7, затова 7 е число на съвършенство. Започва през пролета около март или април с Пасха. Пасха е денят, в който Исус или Йешуа умира. Той става пасхалното агне. Той беше погребан по време на 7-дневния, 8-дневния празник на квасения хляб, при който те премахваха греха или кваса от дома си. Той възкръсна 3 дни по-късно, защото на празника на първите плодове, когато свещеника щеше да размахва снопа, първия чемичен принос, преди Отец Месията да възкръсне от мъртвите, искайки от своя Отец голяма реколта през есента, точно както свещеника по същото време. А 50 дни по-късно е празника, който на гръцки език наричаме Петдесятница. На иврит това е Шавуот и тогава е слязъл Святия Дух. И това е 1200 години преди деня, в който заповедите са дадени на планината Синай.
в деня на Петдесятница. Тук има толкова много неща, дами и господа. Ако никога не сте изучавали празничните дни, ви препоръчвам да си набавите тази поредица, наречена пророчески календар, Божия пророчески календар, който имаме, където ние преминаваме и аз подробно описвам в огромни подробности всички неща, които са вградени в тези празнични дни и пророчества, които са вградени в тези за неговото първо идване и неговото пришествие. След това се преместваме в така наречените пролетни дни, те са изпълнени и всичките са свързани с неговото първо идване. Той умря на Пасха, беше положен в гроба по времето на празника на безсвастните хлябове, възкръсна на първи плод, а Святия Дух слезе на празника Шавуот на Петдесетница. Последните 3 празника се наричат есенни празници. Те все още не са изпълнени, запазени са за неговото второ пришествие. Първият е най-интересният според мен. Нарича се празник на тръбите или Йом Тера, свиренето на тръбите. И трябва да направя някои връзки. Ако сте студент по Библия там, че мъртвите в Христос ще възкръснат първи при какво? При звука на тръбата. Ето за какво става въпрос. След това идваме 10 дни след празника Йом Тера, празника на тръбите. До Йом Кипур, деня на умилостивението, където първосвещеника веднъж годишно поставя кръвта на козел върху ковчега на завета, за да изпълни Тората и да компенсира всички грехове на Израил за цялата година. И последния празничен ден, най-вълнуващия от всички празнични дни, е 8-дневния празник Сукот, който е свързан с сватбената вечеря на агнето. Това е най-големия празник в цял Израил през цялата година, на който Божия народ празнува и се забавлява в продължение на 8 дни. И това е признанието, че именно тогава ще започне хилядолетието. Дори в юдаизма казва, че Месията ще се върне на празника на тръбите. И това празнуване ще започне там, където се е случило голямото сватбено тържество по време на празника Сукот. Така че можете да видите библейските връзки чрез това, което наричаме Нов Завет, по целия път през този пророчески календар. Можете ли да си представите, ако бяхме разбрали този календар от самото начало и възпитахме децата си да правят библейските неща по библейски начин, да наричаме библейските неща с библейски имена, колко различни и колко по-силни щяха да бъдат нашите семейства. Защото щяхме да имаме нещо истинско, за което да се хванеме. И така бих насърчил всеки от вас да разгледа тези неща и да откриете за себе си истината, по-дълбоките истини, които са точно тук за всички нас. Учебната програма за нашите семейства, за да следват Бога на Аврам, Исак и Яков. Точно по същия начин, по който са го правили и нашите предци. Примерно сме през всички празнични дни и сме обяснили как те са пророчески по своята същност. От пролетните празнични дни, които са за първо пришествие, до есенните празнични дни, които са за второто пришествие и колко много учебна програма е вложил Бог Словото, за да научи децата ни и за да ни научим на по-дълбоките неща, които са вътре в Него, за да ги извади наяви в нас. Много хора ме питат: Джим, ако стигна до място, където не ми е удобно да правя Коледа, какво мога да направя, за да я заменя? Ханука. Ханука не е предписан празник от Библията. Тя не е заповядан празник. Това е така наречения малък празничен ден. И така ще ви дам малко история за Ханука. Хануката е един от най-вълнуващите празници през годината за моето лично семейство. Децата ми с нетърпение очакват Ханука всяка година. И така, позволете ми да ви разкажа набързо за 60 секунди откъде идва Ханука. Защото повечето от вас може би не са запознати с този празник. Защото от нашата гледна точка това е еврейски празник. Ако се върнете назад във времето до около 170 години преди Исус да дойде на земята, около 168 година преди новата вера, около 100 години след като Александър Велики е управлял тогавашния свят, се е появил друг цар, който се е казал Антиох Епифан IV. И той е бил лош цар. Той беше грък. И те дойдоха в Иерусалим, превзеха го и поставиха статуя на Зевс в храма. И така, те не позволили на еврейския народ по това време, на всички израелтяни да принесат жертва на Йехова. Не им позволили да практикуват своята религия. Бяха много строги и сурови към тях, докато един ден не им е писнало. И еврейският народ е решил да си върне храма на своя Бог под своя опека. И човекът, който оглавил тази акция, се казва Юда Макавей и неговите последователи и семейството му, и така те сториха това и си върнаха храма. И в продължение на 8 дни след това организирали невероятен празник, който започна да се нарича Фестивал на светлините. И те празнували тези 8 дни най-вероятно, защото не са имали възможност да празнуват 8-те дни на Сукот, празника на скинията, докато са били в робство с гърците.
И така, всяка година след това, чак до времето на самия Исус, в Евангелието се казва, че Исус е отишъл да празнува празника на посвещението. А празникът на посвещението на иврит е Ханука. И така, в самите Евангелия виждаме, че самия Исус е празнувал празника на светлините. Всъщност това е периода, в който той е бил заченат. Разберете, наша мисия, светлината на света, е заченат по времето на празника на светлините. Това беше един невероятен празник за всеки един от нас, който замени традицията и учението на хората за Коледа с библейския празник, наречен Ханука. Сега Ханука може да се намери в Евангелията, където Исус отиде в Йерусалим и е отпразнувал така наречения празник на посвещението. И думата посвещение там на иврит в оригиналния език е Ханука. Ханука означава посвещение. Това е времето, в което храма е бил осветен отново, както току-що обясних. И така, как това се отнася до нас, като вярващи в Ишуа днес, че ние сме храм на Святия Дух. И врагът се е опитал да превземе нашите храмове и да ни управлява и царува, да постави нечисти неща в тялото ни. И ни е направил роби. Исус беше изпратен, както знаете, за да ни освободи от робството на греха и смъртта. И така, по един невероятен начин, нашия живот не е нищо друго, освен Ханука. И ние постоянно преосвещаваме храмовете си в този феноменален празник, за да си спомним, че трябва да посветим отново нашите храмове, нашия живот, обратно на нашия Месия. И да изчистиме храма, в който врагът е поставил неща, които са нечисти. И така, ако се прави чрез 9 свещи, това е 8-дневен празник. Централната свещ стърчи малко по-високо от останалите свещи, както може да видите. И тя се нарича свещта Шемаш, свещта на слугата, която представлява Ишуа. И свещта на слугата е тази, която запалва всяка друга свещ по една, всяка нощ. И когато преминавам през това с децата си, всяка вечер започваме със светлината на сътворението. И след това всяка свещ има различно значение на светлината в писанията. От светлината на заповедите, през светлината на Израел, до светлината на Исус, до светилника на учениците и на нас и чак до хилядолетието. И така децата ми изучават писанието, учат нещо много дълбоко, учат вълнуващо нещо и просто не е един материалистичен празник. По времето на Ханука получават по един подарък годишно и това ми харесва. Защо ли? Защото при нас идват хора. Това е като деня на благодарността всяка вечер. Когато ходим в къщите на различни хора и те идват при нас. И това е празник, който обичаме и на който се наслаждаваме всяка година. И може да го откриеме в писанията. Затова ви насърчавам да гледате по-дълбоко в този празник и да го разгледате като алтернатива на Коледа. Той ще ви благослови както никой друг. Със сигурност, както с моето семейство е станало. В края на краища, дори някои от най-влиятелните християнски лидери в американската история са търсили алтернативи и са отказали да празнуват Коледа и Велик ден, заради езическия им произход. Чарлз Спърджън казва това на 24 декември, бъдни вечер, 1871 година. Вижте този цитат. Ние нямаме суеверно отношение към времената и сезоните. Разбира се, ние не вярваме в сегашното църковно споразумение, наречено Коледа. Първо, защото изобщо не вярваме в месеца, а в абордажа. Независимо дали се казва или пее на латински или на английски език. По-нататък той каза и второ, защото не намираме никакво библейско основание за отбелязване на който и да е ден като рожден ден на нашия Спасител. И следователно неговото спазване е суеверие, защото не е с божествена власт. Дами и господа, това е един от най-духовните поддържани пасажи на всичките времена. Чрез Чарлз Спърджън самия той казва, че Коледа няма божествен произход. Не е от божествен произход и ние абсолютно не трябва да я празнуваме. Защо? Защото е знал, че произходът му е от езичеството и култовата философия. Всъщност това е един от историята на популярните текстове, които се появяват в света. Изглежда, че църквите в Сирия и Месопотамия, които са източните църкви, продължават да следват обичая на евреите. Защо? Защото така е било правилно. Това правиха, когато Библията казваше да се прави по отношение на тези празници. И празнуваха Великден на 14-я ден от луната. Независимо дали това е в неделя или не. Всички останали църкви спазваха тържеството само в неделя. И причината поради това е толкова важно, че Библията се казва, че ние празнуваме Пасха на 14-я ден от Нисан, който е първият месец по еврейския календар. Така че всички църкви през 325 година изглежда, че църквите на изток са празнували по различен начин.
които са по-близко до апостолите, учениците и истината. Те не са се измъкнали от римското и не са преминали към римския компромис на поклонението на Бога на Слънцето. Продължили да празнуват възкресението на своя Господ. Във времето, което е било предписано от учениците и от самия Исус, което беше 14-тия Нисан на църквата. Докато римските църкви започнали да я пазят в първата неделя след пролетното равноденствие, която е свързана с неделята на Иштар. И по-нататък казва, след като този въпрос беше осъден, беше поставено Великден да се празнува в същия ден неделя, каквато е била практиката в Рим. И чуйте това, той казва, ние трябва да увековечим това за всички бъдещи векове, честването на този обред. Хора, ние сме го правили, ние празнуваме вечно. Това, което Константин Римски император ни е казал, че ще правиме. Той е разпоредил това да правят всички християни и точно това правим. Ние празнуваме не обред от Библията, а обред от древния Рим. Така че днес може да видите, че планът на Сатана е да ни попречи да празнуваме празниците, които Бог ни е казал да празнуваме. Той взе тези истини, смеси ги с езическо идолопоклонство и вуала, нов писан закон, нова писана традиция. И тъй като се приближаваме към края и приключването на това учение, искам да ви покажа един цитат от Марк Твен. Той казва следното. Библията на християнина е аптека. Съдържанието остава едно и също, но медицинската практика се променя. За съжаление, нашите промени доведоха до невероятни промени в обществото ни. Срамно е, че над 70% от студентите в колежите, които твърдят, че са християни, преди да влязат в колежа до края на първата си година в колежа, се отричат от християнството и стават атеисти или агностици. Хора, това не бива да се случва. Богът на Библията, това, което е написал, е вярно и винаги е вярно и работи. Ако правим библейските неща по библейски начин, получаваме огромни резултати, защото дървото на живота идва отвътре в нас. То ни променя отвътре навън и спуска корени дълбоко в Неговото Слово. Искам да ви заявя, че нашите корени, повече от корените, които имаме тук в християнството, се простират много плитко в създадените от човека традиции и доктрини. Време е да започнем да проверяваме нещата, които вярваме. Ако не получаваме резултатите, за които Библията казва, че се случват, когато го следваме, по начина, по който Той ни е предписал да го следваме, тогава трябва да погледнем какво правим и да променим това, което правиме. Независимо от това как се чувстваме. Единствената истина на Библията е тази, която ни променя. И когато се починим на тази истина, ще започнете да виждате чудеса, изцелени взаимоотношения и да се случват феноменални неща. Всъщност, нека просто кажем, че Деяния 2 ще се разкрие в живота ни отново и отново. Ако просто направим това, което Библията казва да направим. И да представим пред себе си това, което според човека е библейско. Както казва Исус в Матей 7. Вие отлагате Божията заповед заради човешкото предание. И постоянно вършите много такива неща. Да не се окажем като старите фарисеи, които оставят на страна Божиите заповеди, за да можем да правим каквото си искаме. И да се чувстваме добре, че се покланяме на Бога по начина, по който желаеме да му се покланяме. И ще завършим с този цитат, който имах по-рано в програмата от Джон Кенеди. Смятам, че цитата е толкова добър, че ще завърша с един от цитатите, които започнахме. В него отново се казва следното. Големия враг на истината много често не е лъжата. Преднамерена, измислена и нечестна, а митът упорит, убедителен и нереалистичен. Това са нереалистични и упорити лъжи и измислици на древните вавилонски легенди. Язичеството и почитането на слънчевите богове, които са се промъкнали в християнството и е откраднало нашето наследство. Той е откраднал силата на раждането на нашия Спасител и е откраднал силата на Неговата смърт, погребение и възкресение, които се намират в празнични дни на Паската, безквасните хлябове, първите плодове и Петдесятница. Нашите деца дори не участват в празниците от Библията, защото сме ги нахранили с изкуствена традиция. Трябва ли да се очудваме, когато те се отдалечават от Бога? Там няма корен, който да се намира. Трябва да се върнем към Библията, дами и господа, да се върнем към нещата, които можем да намерим в Писанието и да преместим от домовете си идолите от неговата гледна точка. Защото във Вселената има само две перспективи. Има наша перспектива и негова перспектива. От нашата гледна точка е много подобно на златното теле. Преди 3000 години, когато са били дадени заповедите,
Те създали златно теле, защото изгубили своя посредник между Бога и между хората. И така те създадоха златен телец и започнаха да се покланят на Йехова чрез златния телец. Точно в писанието се казва, че Арон казва: утре е празник за Йехова. Те от своя гледна точка си мислиха, че се покланят на Бога. Те просто заместваха Моисей. Но истината е, че от гледна точка на Йехова той казва: аз съм Моисей. Моисей трябва да се върнеш там долу, защото тези хора служат на друг Бог. Виждате, че има две гледни точки. И ние можем да сме много добре искрени в сърцето си, мислейки, че се покланяме на Бога на Авраам, Исак и Яков. Но истината е, че от негова гледна точка може и да не е така. Защото единственото нещо, което има значение в тази вселена, приятели мои, е да направим нещата по неговия начин. Препоръчвам ви да отделите време, за да гледате това послание отново, прегледайте тази програма, прегледайте всички източници и вие сами ще решите каква част от истината може да бъде компрометирана преди тя да престане да бъде истина. Мога да ви кажа за моето семейство, че когато започнах да практикувам тези неща, което ми отне много време, за да разбера и да извадя емоцията и да я отделя от истината, и да отстраня плътта си от пътя и просто да предам живота си, за да върша библейските неща по библейски начин. Но когато започнах да правя това, животът ми започна да се променя. Децата ми започнаха да бъдат по-благочестиви, бракът ми започна да бъде по-духовен и по-свързан. Всичко около мен се промени. Откровението, Библията оживяха, започна ново пътуване. Така че бих ви насърчил, когато започнете да продължите духовното си пътуване, да продължавате, да попитате Отца, има ли нещо в живота ви сега, което трябва да се промени? Някои от вас може би дори не познават Месията. Насърчавам ви да предадете живота си на Бога на Авраам, Исак и Яков. И на Неговия Син Исус Христос, Йешуа Хамашияха на иврит. Благодаря ви, че отделихте време да разгледате този материал. Моля се Бог да ви благослови и запаси. Нека Неговото лице да блести над вас, докато търсите истината. Запомнете това нещо. Истината може да ви направи свободни. Благодаря ви. Аз съм Джим Стейли от службата за страст към истината. Шалом.